Аз съм съгласен с Иван и смятам, че характерът ще бъде ключов за този двубой, тъй като някои момчета имат проблеми, други ще имат физическа умора, така че трябва да превъзмогнем себе си и да изиграем още по-добър мач. Всяка една победа ни дава самочувствие, разбира се, но в същото време не се заблуждаваме, знаем, че допускахме някои сериозни грешки, които могат да ни костят победата.